Дунав е втората по дължина река в Европа. Тя минава през най-много на брой държави, общо 10. Това е и една от най-замърсените с пластмаса реки. Всяка година около 1000 тона пластмасови отпадъци се вливат през нея в Черно море. Време е да направим нещо. Ние от Lidl и Kaufland обединихме усилия и се включихме в международната акция за почистване на река Дунав заедно за по-чисти реки. Тя се проведе за първи път като част от дългосрочната стратегия за пластмасата на групата Шварц Reset Plastic. В акцията се включиха общо 10 държави, в които Lidl и Kaufland присъстват. България също бе сред тях. Близо 130 наши служители почистиха плажа на село Сандрово и брега на град Мартен до Русе. Грижата за природата започва от малките неща. От ежедневния избор, който правим като потребители, и той трябва да бъде отговорен, до това да не замърсяваме или просто да вдигнем боклучи от земята. Важно е да даваме този пример на децата си. Всъщност, малките крачки са големите стъпки за нашето по-добро утре. Въпреки лошото време, ние дойдохме тук, събрахме се, защото за нас събирането на попадналата вече в природата пластмаса е изключително важна кауза. Само за 2 часа събрахме над 60 чувала, които ще отидат за рециклиране. Аз обичам майката природа, защото тя ни дава живот и рециклирането я прави по-чиста. Заедно събрахме над 1,5 тона боклук. Показахме, че действията носят промяна и са важна крачка към нашето по-добро утре. Заедно за по-чисти реки.